Така, здравейте отново. Коста, пичове, здравейте отново. Този клип ще ви покажа как да правите нищо. Така. Еле шегана са. Така, значи. В този клип ще ви покажа как да прецакате някакъв приятел на майн. Не. Този клип ще... не знам какво да правим. Напишете ми ако искате да правя още клипчета забавни и смешни, се абонирайте за мен и пишете в коментарите на какви игри да снимам. Ами да, този клип беше просто такова обяснение и айде, чао, до утре.